Здравейте, след новините продължава предаването седмицата в 150 минути. Сега следва коментарната част, в която заедно с колеги журналисти обсъждаме, анализираме и коментираме интересни и актуални теми. Добър вечер, казвам на Диана Желязкова и на Невена Николова. Добър вечер. Здравейте, вечер. Диана, за втори път в студиото. Да. Дебют като от дома си. Страхотно. Ами, най-малко да. Заради позицията на директор на телевизията, на която се взема през годините. През годините. Ами, добре дошли в студиото, в така един понеделник, в който пак сме си в ситуация на хиляди безброй теми и проблеми, които ни касаят. Но пък да си започнем от нашите. Миналата седмица в Шумен стана смяната на областния управител. Преди малко Венцислав Венков бе тук. С него си коментирахме и позицията, и проблемите, и приоритетите. Но пък как вие видяхте тази промяна и какви приоритети, какви проблеми трябва да решава областната управа, областния управител? Как ви се струва новият човек, господин Йолов? Диана? Ами, как да ми се струва, така сега по-обрана ли да бъда или по-откровенна? Напълно свободно се чувства и свободата на словото е на... Естествено, така... специално при мен няма защо да ми го напомняш, но... Значи, аз лично имах като човек, по-големи който, той, очаквания. Нали, не, само извиняйте, прекъсвам, не е натоварен така с някаква тежка политическа партийна визитка. По-скоро идва от частния сектор, менеджерски позиции, може би добър управленец в бизнеса. Да, но все пак ние, нали, сме този град, по-дългогодишни журналисти сме. Имаме памет за нещата, които са малко по-отдавна, нали, не през последните три дни. Той беше натоварен с политическа история, значи да, той беше близък до БСП. Активист, не само близък, той беше активист на БСП. Имаше периоди, в които беше дори председател на предизборен щаб на БСП. Не мога да се сетя значи, сега коя е... Значи в младежката организация взема обложност. Беше кандидат за шеф на националната организация, не на шуменската, на БСП. Тогава, когато не се сещам кой за Явор Гечев, не мога да бъда сигурна кой стана шеф на националната организация, но искам да кажа, че не е случайен човек. Не е редовите социалисти, нали, от които нищо не зависеше. След това някой каза, че е минал като може би гражданска квота през други партии, но не съм сигурна. Това, което съм проследила с очите си. След това отиде в частния бизнес. Не искам да кажа нищо лошо с това, просто уточнявам, че той има политическа биография и за това, когато липсвам политическата биография и гражданската биография през последните две години, когато бяха гражданските протести, от които излязаха партиите на промяната и от които хората очакват промяната. За това, може би, аз лично за себе си имах по-големи очаквания, че на такива длъжности ще излязат такива хора, свързани с протестите. Самия Кирил Петков може да не беше пряк участник в политиката, но беше един от най-дейните участници в протестите. Може би тук Шумен си имали дефицит на подобни кадри? Кои от протестите? Продължаваме промяната. Да. Защото аз информация, която имам, макар и неофициална, разбира се, общо взето под дърво и камък си търсят кадри. Не знам това знак за какво е, вие кажете. Ами в тая ситуация лично аз бих предпочела да си вземат кадри от партньорските партии. Защо не вземат кадри от Демократична България? Квота. Сега, държим да не си рекламирам, на квотата. Примерно, държим тази си на партия. Квотата. Но, да, държим си на квотата, но както и да е, оттам отиде в частния бизнес. В частния бизнес, значи, първо беше добре поставен в средите на БСП, след това отиде в частния бизнес, който пък е добре поставен пред областния координатор на ГЕРБ и кмет на Шумен Любомир Христов. Фирмата, в която той е не пряк съдружник, а жена му е съдружник. Както знаете, добре работи с обществени поръчки, с общината. Много може да говорим за тази фирма, но ще ни заеде времето. Добре. Да. Та искам да кажа, да маркирам само това, което лично мене така ме въздържа да бъда много възторжена. Но пък дано човека да е. Аз не знам дали трябва да бъдем възторжени. По-скоро, може би, наистина трябва да бъдем критични и коректив и да поставяме проблемите на дневен ред, защото те са много. ВК сектора и не само. Да. Първото ми впечатление е за един млад и образован човек. Аз назад във времето не съм проследила неговия път. Чувам сега, че е бил обвързан по някакъв начин с политическа партия и така нататък. Със сигурност трябва да му дадем малко време, за да видим как ще действа и какви ще са решенията и може би
решенията на проблемите, които той ще предлага. Той начерта приоритети вече пред себе си. Малко общи ми бяха тези приоритети, честно казано. И моите очаквания бяха да бъде по-точен, по-категоричен. Да, окей, все пак си приел този пост. Знаеш какви са лостовете, какви са възможностите въобще през този пост да направиш едни или други. Реални. Ами точно това казвам, че бяха малко общо тези приоритети, които той начерта, и малко така неуточнени от гледна точка на това как ще се случат. Да, чух, защото не бях лично на представянето на новия областен управител за така административната тежест да се намали, за това хората да не ходят и да чакат по опашки на гишета и така нататък. Чухме, че това са и приоритетите на новото правителство. Да. Но всичко това, но всичко това трябва да бъде облечено и в конкретни стъпки и решения, и да е ясно дали той има лостовете за това, най-малкото, което е. Това е проблема, че в приоритетите, които той очерта, така както ги представи, просто няма компетенциите на самата структура и на самата длъжност да ги направи. Значи, подобряване на бизнес климата, каквото и да значи това, така както го представи, изисква законодателни промени, които не са в компетенциите на един областен управител. Но той пък има пряк контакт с народни представители, които могат да направят това, да речем. Да. Знаеш колко време отнема да се напише един законопроект, да влезе в Народно събрание, да се гласува. Но е добре, че има такава визия и такава воля. Нали? Това е хубаво. Наистина тази бюрокращина, бумащина и всичкия този административен натиск и пред гражданите, и пред бизнеса трябва да бъде махнат. Това е ясно. Да бъде махнат, обаче тук ще те прекъсна. Когато нещо се казва, че ще се направи или то е записано на хартия, че се случва, но реално не се случва, защото аз, примерно, от гледна точка на стоенето на опашки и на електронните услуги, имам един много така комичен случай. Просто ми трябваше едно удостоверение за това, че нямам прекъснати здравноосигурителни права. Една електронна услуга, която НАП по принцип я предлага. Пуснах си електронно заявление, но всъщност ми беше отказано и ми казаха, че трябва да отида на гише да си взема този документ. Така че трябва това, което е приоритетно, да се каже и по какъв начин и с какви стъпки ще се случва. И да се случи на практика. Трябва този кредит на доверие да му дадем време и да видим как ще заработи и той. Определено, да. Трябва да му дадем време. Аз разчитам, че наистина през последните години в бизнеса така се е научил да гледа предприемачески на нещата. Наистина разчитам на това. Дано да се случат нещата, не искаме да се случат, но просто първите стъпки така с този начин на представяне, но малко така несериозно ми прозвуча, нали, обръщението към журналистите, апела към журналистите, така да го наричаме доктор. Много доктори. Да. Да си разказвахме и вицове по този повод. COVID-кризата също беше COVID в фокуса, да. Доколкото разбирам, утре ще има штаб. Ще има утре заседание на областния кризисен штаб. Така че, може би, ще видим дали... Трябва ли да се затегнат мерките още в област Шумен? Ето вече сме в тъмно-червена зона. Ами аз лично съм привърженик на затягане на мерките, макар че трупам много негативи с тая моя позиция. Ние си говорихме, аз съм преболедувала, въпреки това съм вакцинирана с две дози, с най-тежката ваксина. И пак не е гаранция, че, нали, няма да се заразя, няма да бъда. Се надяваме, че ще просто по-леко ще го прекараме това заболяване. Не може ли една зараза, каквато и да е тя, да се разпространява безконтролно и безнадзорно? Ако, не дай си Боже, примерно се пренесем ситуацията няколко века назад, тук се разпространява чума, какво правим? Спазваме правата на, така, на кого? На индивида, който иска на всяка цена да няма сертификати, да няма ваксини, да няма ограничения. Не може. Понеже Диана спомена и каза думата безконтролно, аз пък си мисля, че действащите мерки, поне на този етап и за област Шумен, са окей, но тук по-скоро е въпроса наистина на контрола и на личното ни самосъзнание. Защото ако и тези мерки, наложени към момента, се спазват реално и се контролира много по-добре процеса, влизаме ли наистина със сертификат в заведение и всичките други мерки, които трябва да се изпълняват, тогава може би ефектът ще бъде по-голям. Според мен даже
вниманието трябва да е насочено преди всичко към здравеопазването. И тук областният управител, което постави като приоритет, той, нали, COVID-кризата постави като приоритет, овладяване на COVID-кризата, така го каза. Знам обаче дали се дава сметка в какво е състоянието на здравната система в Шуменска област. Според мен той с това трябва да започне, ако иска наистина да овладее кризата в Шуменска област. Защото не напразно, миналата пролет, ако си спомнете, Шуменска област беше, Шуменската болница беше на първите места по смъртност. И най-натовареното лечебно заведение. Най-натовареното лечебно заведение и на първите места по смъртност. Каквото и да ми обясняваха тогава здравните власти, както и да оправдаваха това състояние, нищо не можеше да го оправдае. Значи куцани просто здравната система. Там трябва да се търсят нещата, защото ако не дай си Боже се повтори тази, както се очаква сега, пак да се разрасне, нали, заразата. Ако се повтори тази история, ние пак ще повторим същите неща. Същите драми, същите драматични ситуации. Лечението, болничната помощ, местното здравеопазване, куцат и трябва да Това е проблем на всички власти, които трябва да им стане приоритет и да работят, за да стане здравната система по-здрава. Да, да. Те са така ясни слабите места. Всеки работещ в системата си ги знае, признава си ги под сурдинка неофициално. Просто става въпрос за едни тежки, нали, кадрови решения, които трябва да се направят и никой не иска да ги направи. Да поеме бремето на тези решения. Безспорно Диана е права в това, но пък днес последната информация е, че има по-малко хоспитализирани през последната седмица. Да, но... В сравнение с предходната, наистина убедена съм, че така, всички се надяваме тази тенденция да продължи. И да се сбъднат очакванията, че вариантът Омикрон ще заразява повече, но пък ще няма бъде да толкова тежък. Точно така. Безспорно и хората, които са в Шуменската болница, толкова много усилия вложили и продължават да влагат, трябва да се помисли повече за здравната система, не само на местно ниво, да, като така цяло. Преди малко на няколко пъти споменахме в нашия разговор думата контрол. А пък контрола ни е бил проблем като нация, като държава по всеместни сфери и винаги е куцал на много места. Сега Общинския съвет подхвана една идея относно и предстоящото преасфалтиране на улиците с 20 милионния кредит за малко по-друга степен на контрол на дейностите по ремонтите. В четвъртък предстои решение на Общинския съвет, което и така предполагам вие следите като журналисти. Така комисия от общински съветници и служители в администрацията да следи за дейностите и да контролира. Това добър вариант ли, добро решение ли, ще доведе ли до по-качествена работа? Ами, според предложението, аз днес лично прочетох докладната записка. Всъщност тези групи, формулирано е в самото предложение, да са отговорни относно законосъобразното, качественото и срочно изпълнение на тези ремонти. И си задавам въпроса, какво значи да са отговорни. И как да изпълняват тези вменени им задължения? Това, което на мен като цяло ми липсва в това предложение, е конкретика. Какво всъщност тези групи, в които и ти каза, има хора от администрацията, общински съветници, кметове на населени места, ще имат като задължения? Какво точно те и как трябва да проконтролират? Дали това решение, ако то стане факт в четвъртък? Какво ще е тогава това решение, ако то стане факт в четвъртък? Ще на всичкото отгоре, поправим ако греша, ще им бъде плащано за това нещо, нали така? И то с парите, предвидени за благоустрояване. От кредита. С парите, предвидени. Да. Значи, мен ако питаш, ако трябва да го обобща с две думи, това е класически пример на измиване на ръце. Тоест, решението да бъда... създаде комисия, за да не свършим работата. Абсолютно, и да си измием ръцете, нали, в случай на провали, каквито неминуемо ще има. Нали? Няма начин да правиш работа за 20 милиона и да не се някъде да не направиш грешки, пропуски и издънки. И ако трябва да бъда още по-директна, според мен е кметът чрез тази комисия или комисии, или две ли щяха да бъдат, просто си купува спокойствие. И то си го купува точно с парите от заема за благоустрояване. Защото започвам от там, където Невена каза, че и липсва конкретика. Аз ще задам най-според мен важния въпрос лично за мене. В тези фирми, ако искаме да свършат нещо, защо няма пътищари?
Ти си видял в тази комисия, искаш да кажеш. Да, в ТЕФ, извинявай. Вече само съвет аз мога да кажа максимум един-двама човека, които имат експертни познания в сферата. В тези комисии, да, няма. Не аз, нали, да, да, няма пътищари, но нали, те ще контролират асфалта, ще контролират пътната дейност. Как ами, според вас един... Всъщност не е записано какво точно ще контролират. И аз поради тази причина задавам въпроса. Може би и членовете, част от членовете на тази комисия си задават въпроса. Какво всъщност те ще извършват като дейност? И според мен трябва да е ясно, точно и конкретно записано. И това е важно и за обществото, и за хората, които ще бъдат в тези комисии. Така смятам аз. Така или иначе, трябва да има в тези комисии хора, които разбират от материята. Там има историци, икономисти, такива общински юристи. Чиновни, юристи. Ами, и какво аз и ти да сме. Дано не обикават и не цъкат с език, като видят новия асфалт, и кажат, нали? Да, какво разбирам? Спомняме си последния такъв заем, който беше изтеглен преди 10-11 години. Ами той заем още се изплаща, а пък немалка част от улиците не издържаха и гаранционния си период като качество на асфалта. И част от улиците са просто като Сахара пропаднали. На всичкото отгоре, какъв е статута на тези комисии? Аз не мога да, даже не мога да си обясня как общинските съветници ще приемат да ги включат в такива комисии, защото това са проекти по обществени поръчки. Точно. В тези обществени поръчки, надзор, освен фирми изпълнители, строителен надзор, контрол, надзор. Този надзор е институцията, оторизирана по закон да контролира и да утвърждава всичко, което се направи като изпълнение и като разход. Това е институцията, която има правомощия. Съветниците в качеството си на какви ще дойдат при тебе, ако ти си фирмата изпълнител и ще кажат, не ми харесва асфалта на улица, еди коя си, която си сложил. Какви да, са те? Истина. Кой им е дал това право? Няма такова право те по закон. Значи, идеята беше, аз между другото отдавна слушам сред различни граждански активисти в Шумен, че искат да има такава комисия за контрол на 20 милионния заем. Но идеята е тя да бъде наистина чисто гражданска комисия, безплатна. Всеки, който види на неговата улица и не си хареса асфалта, просто да има право да сигнализира експерт, и да каже, елате да видите тук нещо, не ми харесва, как се прави. Да. Сигурно и сега има такава възможност, нали, гражданите да сигнализират. А не, аз доколкото знам, те наистина имат намерение някои групи, да, активисти да създават такива комисии. Предстои да разберем, и наистина това е идеята. Безплатно хората, шуменците, виждат нередности, обаждат се, сигнализират. А сега, на всичкото отгоре, комисиите са платени. Нали? Да, един вид работодател им се явява общината, т.е. кмета. Сега, нали, кмета на мен ми плаща и аз така, като съм платена от него, отивам и почвам да му търся нередностите. Ще е интересно да видим как, ако това решение стане факт, ще заработят тези комисии. Според мен е измиване. И да видим дали ще има конкретика по задачите, по които тези групи ще трябва да контролират. Добре, благодаря ви за този разговор. Времето ни излетя буквално. Можеше още наистина много теми останаха, но пък надявам се отново ще имаме възможност вас да си коментираме. Така че знаете, ефира винаги е открит. Да, за съжаление, за нас продължава да е интересно да работим. То, дали, да. Знае, като има проблеми за журналистите. Въпреки, че е и трудно в COVID-кризата и при нас така, така е, с оглед ограничението, но пък надявам се ще го правим, защото пък и наша отговорността да бъде максимално обективни, за да могат гражданите да вземат и информирано решение, а и да знаят какво и как се случва или пък не се случва. Така че, благодаря ви много, дами, за това участие в предаването. Невена Николова и Диана Желязкова бяха гости в седмицата в 150 минути. А преди да пристъпим към следващите ни гости, вече ще си говорим за спорт, един репортаж. Сега ще ви кажа за какво става въпрос. Дело на колегата Нетка Тунева. Пандемията ускори навлизането на дигиталните технологии в училище. Приложенията правят уроците по-атрактивни, а последният пример за това как интерактивните дъски стават част от историята е от община Никола Козлево. Вижте репортажа. Запишете задача първа. Отворете Excel и в помощната система потърсете как се добавя фон на лист. Интерактивни дъски ползват ученици и учители в най-голямото училище в община Никола Козлево. Според преподавателя по информационни технологии Стефан Стефанов, новите технологии превръщат класните стаи в място, където учебното съдържание се поднася по интересен начин, а учениците разгръщат не само знания, но и креативност. В случая те сами могат да се включат в часа, като на тъчскрина или на дисплея, да откриват учебно съдържание, непознато за тях. По принцип, тъчскрина се явява като алтернатива на познатата бяла дъска, като на времето
алтернативата на зелените дъски станаха белите дъски, а сега бъдещето е в тъчскрина. Когато имаме дете, което е карантинирано, иска да, което участва онлайн в обучението, от монитора се виждат всички деца и то чрез веб-камерата, която се намира горе на монитора, вижда пък целият клас. Тоест, то не се чувства изключено от учебния процес. Осмокласничката Преслава и нейните съученици боравят свободно с новите технологии и с желание се готвят за уроците. История, география, физика, като търсим информация, домашно като имаме. 15 000 лева от бюджета на училището, в което се обучават малко над 300 деца, са инвестирани в дигиталното обновяване на кабинетите. Успяхме да оборудваме всичките наши кабинети, компютърни, които са за полза на децата, които са в профилираната паралелка софтуер и хардуер, с STEM насоченост, така модерната STEM насоченост, към която ние отдавна вече така сме се приспособили и сме направили така, че нашите деца да придобиват такива умения и възможности. Полезни са за обучението в часовете, не само по информатика и информационни технологии, но и във всички часове. Освен тези кабинети, оборудвахме и ресурсния кабинет, където работят децата с СОП, където работят психолози и ресурсни учители с също така тъч дисплей, който се ползва с огромен интерес и желание от децата. Освен големите ученици, с радост в час влизат и по-малките, за които образователните игри на интерактивната дъска са не само полезни, но и много забавни.